Така, с това започваме. Ще продължим с молитвата Отче наш, но преди това се блъскам с едни неща, които в главата с едни концепции, които са неразбираеми за мен. Например, една от песните гласеше: цял живот ще те хваля, обаче не ми е достатъчно, затова ще продължа във вечността. Може ли да продължи човек във вечността? Има ли продължителност във вечността? Ако е вечност, не може да има продължаване, не може да има дистанция, не може да има пространство. Излизайки от тия наши ограничения, накъде ще продължим? Във времето ли? Няма време. Ако има вечност, времето изчезва. Но как да го изрази човек? Как може да го изрази, освен това, че нон-стоп ще бъде безпирно? Нямаме такъв термин. Така, блъскам се с тия мисли, защото надхвърлят нашия капацитет да разберем. Тук има една група иранци и вчера прекарахме страхотно време. Ако кажа, че са сирийци, сбъркал съм. Малко така ми идва на устата други народности, но са иранци. Прекарахме много хубаво с нощи и ми разказаха за това какво се случва в Иран. В Иран се случват невероятни неща. Хора повярват и се обръщат към Исус Христос. Но едно от най-трудните неща е да схванат Христос, който е от плът. Как така Бог стана плът? И всъщност интересно е, че в момента в Иран навлизат яховисти, и ако не знаете яховистите какви са, това са хора, които не вярват, че Исус Христос е Бог, че Той е първото творение на Бога и някъде си там във вечността, пак отиваме в някаква задънена улица, къде някъде във вечността, ако е вечност, няма някъде начало и край, но както и да е, някъде си там Той се е появил и така, сега във времето се появява също на земята, за да бъде пророк. И това е някакси по-лесно за схващане на хората, които са закърмени с исляма. И е много опасно, защото навлизат едни учения, които са много изкривени и погрешни. Един невъплатен Бог не може да изкупи. Ако Бог не се е въплатил и не е станал във всичко като нас, няма как да ни изкупи. Ако е просто един някакво творение, каквото и да е то. Така, просто малко размишление в тая посока за концепциите, които не може да схванем. Как така Бог се въплати? Как се въплати? Това, Бог, който е неограничен, как стана ограничен? Ми не знам, обаче стана. Не знам. Е, това е. Не мога да го разберем. Но истина, Той се смири. Толкова се смири, че стана един от нас. И освен това каза, че е по-скъп нашия живот от Неговия. Колко уникално е това нещо. Уникално. Как може да го схванем? Как може да го разберем? Ние, които толкова много обичаме себе си и всичко правим за себе си. Е, той е модела. И когато заживее в нас, нещата се променят. Тогава почваме да ги разбираме, защото са духовни. Ами добре, сега ще ви поканя да си отворим библиите и да четем от 6 глава. Пак ще ви прочета първите няколко стиха до 18 стих, защото е много така красиво това слово. Там се съдържат от 9 стих до 13 се съдържат молитвата Отче наш, която Исус Христос ни учи, която изглежда много проста, но е толкова дълбока и неизмерима. И ако сте готови, да четем 6 глава на Евангелието според Матей. Между другото, поздрави от Кон, Туитън. Тая сутрин в 7:30 ми се обади и каза: моля те, предай поздрави на тия, които ме познават. Изпрати поздрави на църквата. И аз ви изпращам, защото сетих се веднага, защото ме пита: ами напиши на един лист, как се казва, внуците ти, да мога да се моля за тях. Викам: как? Не запомни, бе. Трима евангелисти има от моите внуци. И един е Месия, т.е. Христос. Христо се казва, така че много лесно се помни. И тук, като видях Матей, пак се сети, викаме: и моите внуци. И тримата евангелисти, чакаме четвъртия. Ако не ни изпревари някой. Добре, 6 глава на Матей. Внимавайте да не вършите благодеянията си пред човеците, за да ви виждат, иначе нямате награда при своя Отец, който е на небесата. И така, когато правиш милостиня, не тръби пред себе си
както правят лицемерите по синагогите и по улиците, за да бъдат похвалени от човеците. Истина ви казвам, те са получили вече своята награда. А когато ти правиш милостиня, нека лявата ти ръка не узнае какво прави дясната, за да става твоята милостиня в тайно и твоят отец, който вижда в тайно, ще ти въздаде наяве. И когато се молите, не бъдете като лицемерите, защото те обичат да се молят стоящи по синагогите и по ъглите на улиците, за да ги виждат човеците. Истина ви казвам, те са получили своята награда. А ти, когато се молиш, влез във вътрешната си стаечка и като затвориш вратата, помоли се на своя отец, който вижда, който е в тайно, и твой отец, който вижда в тайно, ще ти въздаде наяве. А когато се молите, не говорете излишни думи като езичниците, защото те мислят, че ще бъдат послушани заради многословието си. И така не бъдете като тях, защото вашият отец знае от какво се нуждаете, преди вие да му поискате. И тогава за какво се молим, като знае? Ей, това разглеждаме сега, ще разберем защо. А вие се молете така: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния хляб и прости ни дълговете, както и ние простихме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата до вековете. Амин. Защото ако вие не простите, ако вие простите на човеците прегрешенията им, то и Небесният ви Отец ще прости на вас. Но ако вие не простите на човеците прегрешенията им, то и вашият Отец няма да прости вашите прегрешения. А когато постите, не бъдете унили като лицемерите, защото те помрачават лицата си, за да ги виждат човеците, че постят. Истина ви казвам, те са получили вече своята награда. А ти, когато постиш, помажи главата си и умий лицето си, за да не си личи пред човеците, че постиш, а само пред твой отец, който е в тайно, и твой отец, който вижда в тайно, ще ти въздаде наяве. И така, тук са поученията на Христос за това какво представлява царството и кой е царя. Спомнете си, че неговата простичка проповед беше: покайте се, защото наближи Божието царство. И какво е това царство? То е точно обратното на този свят. И в молитвата едно от основните неща е да бъде твоето царство. И всичко, което се казва в нея, е съобразено с това царство. Отче наш, т.е. нашия отец, той не е само мой отец, той е и твой. Но мой отец, в чието ръце е всичко, към него се обръщаме. Той е баща. Той държи властта, в него е живота, към него се обръщаме. Неговото име е най-великото име. В него се съдържа неговата личност, неговото естество, да бъде уважавано, почетено, достойно, издигнато. Да дойде твоето царство, царство, което е много различно. Докато евреите се молиха, моля те да не бъде твоето царство, а да бъде нашето царство. Дай ни цар според всички народи. Но да бъде твоето царство, да дойде твоето царство, където ти си цар, да не те отхвърлим. Да бъде твоята воля. Коя е Божията воля? Може ли да я разберем? Може да я разберем. Моята или Божията? Това е големия сблъсък. Губя ли се аз в Божията воля? Или всъщност истината е, че ние ставаме едно с Отец и Неговата воля става нашата воля, което е най-доброто, което е най-великото. И това е нашето решение. И продължава и ни казва: хлябът наш, дай ни ежедневния хляб. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. Така съм е научил аз на Исус и не мога да се избил от главата. Това беше начина, по който се молихме в една църква, в която повярвах аз. И затова я повтарям по този начин. Обаче, дай ни ежедневния хляб е идеята. И тук си задавам аз няколко въпроси. Това е обекта или това е темата на размишленията днес. Задавам си въпроса: защо да ни даде хляба днес? Само хлябът ли да ни даде днес? Защо да е днес? Не може ли така да е за повече време? Не може ли освен хляба да има нещо друго?
И защо да се молим изобщо за хляба? Ами не трябва да, си, да работим и да си го изкараме. Що не, не си кажеме, дай да работим днес и да си изкараме хляба. Нали? В нашите ръце, с тия две ръце, които имам аз и които сам съм си измислил да си го изкарам аз хляба, ами трябва да се молим. И всъщност, тук има няколко посоки на размишление или отговори, които може да намерим. Най-напред, истината е, че ние живеем днес. Това е една от идеите. Другата е, че има ли нужда от запасяване? Трябва ли да се запася, за да съм спокоен и да съм сигурен? В край на краищата, нали, иди оленивецо и се научи от мравката, която си приготвя храната лете, за да може зимата да е добре. Не е ли добре ние все пак да се запасим, да имаме някакъв, някаква мисъл за бъдещето? Естествено, че е добре да мислим за бъдещето, да имаме някаква така перспектива пред себе си, в която да работим. Обаче, тук идеята е друга, че колкото и да се запасяваме, какъвто и запас да си сложим, в един момент този запас свършва. И като свърши, ако няма нещо, което да го набави, какво става? Това ли е нашата сигурност? Ами не е това нашата сигурност. И всъщност твърдението тук, изповядвайки тая молитва, е, че нашия хляб зависи от Бога. Не зависи от нашите запаси. Ето запасите ми се свършват, какво ще правя? Ето икономиката се тресе, какво ще правим? Бензина, ние помним, някои от нас помнят опашките за бензин, нямаше бензин. Помним опашките за хляб, нямаше хляб по едно време. И какво става сега? И трябва да ви кажа, че аз съм тук и седа пред вас, независимо, че имаше опашки за хляб, имаше опашки за бензин. Въпреки тези опашки, аз съм жив. Нали, тие от вас, които не са живели по това време, не знаят какво е, но тогава точно ние имахме две деца, то малки. И се молихме така, дай ни ежедневния хляб, хлябът наш насъщи, дай го днес. И Господ ни даваше всеки ден хляба. Нямахме натрупан за много години. Така че идеята е тази, Бог се грижи. Бог е, който снабдява нашите нужди. Не е нашата предвидливост, с която да съберем много хляб, да го сложим в хладилника, да не се разваля. Ами, Бог е, който се грижи. Тук веднага ми изникна в главата един много красив случай, описан в Библията. Част от живота на пророк Илия. Знаете, че Илия живееше по времето на Ахав, един от най-нечестивите, не един от най-нечестивия цар в Северното царство Израел. И Бог каза на Илия, да каже на Ахав, без дума от мен няма една капка да падне от небето дъжд. Без дума от мен. И изчезна. И настана суша. Брутална суша. И това ни говори нещо много важно, че събитията в и всичко, което се случва на земята, е контролирано от Бога. И в този случай сушата дойде заради нечестивия цар Ахав и неговата нечестива съпруга Езавел, които бяха вкарали Израел в тежък грях и бунт срещу Бога. И резултатът от техния грях беше катастрофален, катастрофа в природните явления. Суша! Господ изпрати суша, въпреки че си има механизми, по които тези неща се случват, но Божия пръст е зад цялата тая работа. Така че това, което се случи в Израел, не беше някакво случайно събитие. Не беше случайно събитие. Тая суша беше предизвикана от Бога. И в тая суша, вижте какво се случва. Бог каза на Илия, тук има един милионер, при който ще те прата, за да те издържа, защото той има големи запаси. Много дълбоки. Той си изкопал една дълбока яма, едно бункерче си е направил срещу атомните бомби и го е напълнил с много ядене. И така, че там, докато падне, нали, си свърши суша, аз ще храна с този милионер. Не.
И това е нещо, което очакваме. Между другото, отварям и тази скоба. Ние така гледаме на по-богатите хора и по-известните хора, винаги с някакъв апетит, че нещо може да така някаква полза да има от тях и така да ги привлечем за нашата кауза. Това е изключително примитивно гледане. Значи Господ е то, който води целия свят. Не големците. Не да разчитаме на сила, на мускули, на власт, на политически влияния. Не. Много апетитно и много изкушително е ние да разчитаме на тия неща и да ги търсим за влияние. Не. Господ управлява света. Той има влияние. Той решава. И какво направи Бог? Изпрати го при една вдовица в един езически град. Сарепта Сидонска, в Сидон. Едно малко градче в Сидон. Една вдовица. При една вдовица го прати и каза, аз съм заповядал на една вдовица да те храни. А, стига, бе. И аз да ви кажа честно, тая вдовица винаги съм си я представил, една баба грохнала с един бастун, вдовица, и отива преведена така сгърбена да събере няколко съчки, за да си опече последната шепичка брашно с малко дървено масло и да ляга с сина си да умира. И така съм си я представил, една баба прегърбена. Истината е, че това е била една млада жена. Много интересно. Нали, това въобще има със случая, не знам, но е факт. Една млада жена, която е много богата. Всъщност има една шепа брашно и няколко капки масло. И Илия отива при тази жена, като отива в Сарепта, и казва, дай ми да пия. И когато тя тръгва да му даде да пие вода, той каза, преди това, заедно с това, умеси ми една питка първо на мене и ми дай хляб. И тя казва, ние с моя син имаме една шепа брашно и малко капки дървено масло. И аз събирам дървца, за да го опека това, което ми е останало. Той каза, първо ми направи на мен и чуй словото от Господа. Докато трае сушата, брашното в делвата няма да свърши, и маслото в кърчага или в стомната няма да се изчерпи. Няма да се изчерпи. Тази жена повярва. Аз тук се запитах, кой кого храни? Пророка ли я храни или тя го храни? Всъщност тя го храни, защото тя повярва на думата и това брашно, което имаше, с това брашно, което имаше и с това маслоце, което беше останало, тя отхрани пророка. Забележете какво се случва. Каква е икономиката? Плачевна. Нищо. Ходи ли на работа? Не ходи на работа. Има ли сеитба? Няма сеитба. Има ли жътва? Няма жътва. Има ли дъжд? Няма дъжд. Има ли заплата? Няма заплата. Има ли социални осигуровки? Няма социални осигуровки. Има ли пенсия? Няма пенсия. Какво има? Нищо няма. Освен една шепа, брашно и няколко капки масло. Това ли е което им? Не. Има Бог и има Слово. И това Слово ни е казало на нас хората. Никак няма да те забравя и никак няма да те оставя. Съгласни ли сте? Амин. Обаче ние треперим да набухаме целият гардероб с хляб. Абе не с хляб, ама с пари да го набухаме това. Да сложиме, да се запасиме, защото ще умрем иначе. Какво ще справим и какво ще се случи с нас? Ето това ще се случи с вас. Ако няма заплата, ако няма сеитба, ако няма жътва, ако няма дъжд, има Господ. И ако трябва от небето ще пада хляб и ще ни храни. И трябва да ви кажа, че на времето, когато бяхме в тая ужасна криза тук в България, започнаха да идват някакви помощи, за да може някакси да оцелееме, знаете ли какво се случи? Косата ми настръхна. Защото две сестри се караха за един чифт обувки. За един чифт обувки се скараха две сестри. И аз си казах, къде е вярата ни? Какво става? Никакви помощи повече. Край! Ако Господ е Господ и е верен и е казал, че ще ни храни от тавана ще пада брашно или какво ще е да пада там. Обаче това нещо няма да се случи. Да се караме за един чифт обувки или за парче хляб или за
пакет ориз или леща. Няма да стане тази работа. И ние спряхме с всички помощи. Знаете ли какво се случи? Ако обичате, слушайте разпоредителите, като ви насочват. Така че, тук сме. Живи, здрави, църквата премина успешно през всички кризи, защото Господ изговаря слово и Господ се грижи за нас. Е, това е реалността. И Бог избра тази бедна вдовица, за да нахрани пророка великия, за да покаже, че хляба идва от неговата ръка. Амин. Вие не си изкарвате хляба, повярвайте ми. Господ ви дава, Господ ни дава хляба. Той, който отваря небето си и ни храни. И който ни дава всички възможности. И ако той затвори ръката си, нищо, нула, край. И другото нещо, което много ме впечатлява, и тук има една аналогия и с отхранването, тя е много забележителна тази аналогия. Отхранването на евреите за 40 години в пустинята. Вижте какво яде Илия. Божият човек, Божият пророк, когато Бог отхрани, храни го с парче хляб и малко вода. Всеки ден. Това е затворническа порция, нали? И аз се питам, Илия, не можеш ли да кажа, Господи, фърли едно парче месо отгоре, бе. Направо тая, тук то хляб ми излезе през носа, само хляб, само хляб, само хляб, вода. Писна ми вече! Иска малко салатка, малко екологични такива продукти. Не, няма такова нещо, няма оплакване. Бог му опази живота, даде му хляб и вода. Много интересно, нали? Какво става с нас? Ние сме най-бедната нация в света. Само мрънкаме. Но това е една от следващите точки, за които ще говорим. Все пак да спомена де. В пустинята, по същия начин, имаше мана. Дойде ни да огуша от тая мана. И ако сте забрали какво значи мана, мана, преводът е, какво е това? Като кажем мана небесна и си представим някакви страхотни неща. Евреите беха полудели от тая мана. Не искаха да я виждат повече. 40 години мана, мана, аман. От мана. Така че, може и от това да произлиза аман, де да знам. Не съм изследвал етимологията на тази дума, не е българска. Та, както и да е. Доволни ли сме, благодарни ли сме за това, което имаме? И, между другото, някой може да каже, абе, това тук е един така много красив алегоричен разказ. Нали, не се е случило, просто така Господ е вдъхновил писателя да го разкаже за нашата поука. Обаче, аз лично съм твърдо убеден, че това е един реален случай, в който Бог умножи брашното и съответно маслото, за да може тия хора да се хранят. Защото преди години, аз съм ви го разказвал на някой от вас, но понеже преди няколко седмици питах кой от вас присъства на първата копка и само някои ръце се вдигнаха и си викам, о, значи повечето хора не са чували този разказ. Затова ще ви го разкажа. Това, което ми се е случило. Брат Емо, тук ли е или го няма? Емо Бошев. Няма го. Но следващия път може да го питате. И брат Петю го няма. Така че моето свидетелство не е подкрепено от двама или трима, но е подкрепено. Те могат да свидетелства за това, че е вярно. Та, брат Петю е в Свищов. Но преди години, и то доста години, това е преди да се оженя, бяхме на гости в брат Петър Христов, който е моя пастир. И неговата майка беше жива, т.е. беше тук на земята в плът. Сега пак е жива, но си отиде при Бога. И се забавихме с брат Емо Бошев, който не съм сигурен, че той беше женен тогава. Постояхме малко по-дълго и ни казаха, ми останете на нашата трапеза, каквото има, това ще извадим. И сестра Цонка извади едно парче хляб, което беше 10 или 15 см, е толкова. Помолихме се и тя започна да го реже. Това беше хляб им вкъщи. По това време, нали, не че нямаше хляб, но не бяха така нещата, тия трапези с тия огромни блюда. Толкова хляб. Помолихме се, започна да го реже, започна да се смее. Защото
колкото го режеше парчето, то все оставаше 15 см. И така го наряза и стана една купчина хляб. И ние ядохме всички, които са там. Това означава неговата жена, неговата майка, аз и Емо, и двете му деца. И остана по-голяма куп, повече хляб, отколкото това парченце. И това нещо, като го гледахме, викаме да се смееме ли сега, какво да правим? Гледаме и очите ни се отварят. Така че с брат Емо Бошев и с брат Петио Христов бяхме свидетели на това как Господ умножава хляб. Не, че не можеш от някъде да отиде от съсед или да поиска. Не знам защо го направи Господ, но това им беше в сърцето. И това, между другото, е нещо много красиво, гостоприемство. Каквото имаме, това ще сложим на масата. Моята жена толкова много се плаши, сега няма, тук мога да си говоря каквото искам. Толкова много се плаши, какво ще сложим на масата сега? Как ще ги посрещнем тия хора? Сега ще се изложим. Как ще се изложим, като виж какво прави Господ? Като няма хляб и го умножава. Като няма риба и умножава. Няма да се изложим. Но това е гостоприемство. Едно сърце отворено, в което каквото има, това ще ядем. Това ще сложим и на нашите приятели и ще споделим и малкото си парче хляб с тях. Та, както и да е, това съм го виждал с очите си и по никакъв начин няма съмнение за това, че Господ е умножил това жито, това брашно, и това масло в делвата. Така, първият извод, много простичък извод, е, че Бог държи в ръката си нашия хляб. Той идва от Него. И затова ни казва малко по-нататъка. Абе, защо се безпокоите какво ще ядете и какво ще облечете? Погледнете на небесните птици. Колко по-скъпи сте вие от тях? Моя небесен отец ги храни тези птици. Той ги храни. Колко по-скъпи сте от тях? Защо се безпокоите какво ще ядете и какво ще облечете? Бог се грижи за вас. Първо търсете Божието царство. И всичко това ще ви се добави. Вие вършете това, що е право. И тогава Господ ще се грижи за вас. Това не означава да легнем под крушата и да чакаме да падне крушата в устата ни. Това не ни учи на мързел. Напротив, ние сме призвани да се трудим, да обработваме земята, да я овладеем. Обаче, големия проблем е с нашия страх и треперене и с нашето високомерие, че ние сами си изкарваме хляба. Не, повишението на заплатата ти идва от Господа. Не от твоя началник. Е от твоя началник, той е чрез него. Господ е, който се грижи за тебе. Той е, който снабдява нуждите. И най-интересното е, че ако не ти увеличат заплатата, с тази заплата, която имаш, така ще направи Господ, че да ти стига, да ти остане и да се преумножи това, което имаш. Просто тук трябва да се промени нещо и тук трябва да се промени нещо. И затова е тази молитва. Нашия хляб зависи от теб. От теб зависи нашия хляб. Дай ни днес нашия хляб. Днес ни го дай. Другото, второто нещо, за което е добре да се спрем и да видим, че ние живеем днес. Днес живеем. И третото е да живеем с мярка. Второто е, ние живеем днес. Големия проблем на нашето общество, и изобщо може би на всичките общества, които са съществували, че ние се опитваме да живеем вчера или да живеем утре. Не става. Ние живеем днес. И трябва да се научим да живеем днес. И да се концентрираме върху днес. Днес, сега сме заедно. И как да го съчетая сега? В петък имахме една мъжка вечер. И на тая мъжка вечер се събираме все тинейджери. Една чиста българска дума. Юноши. Събираме се юноши. И така съм най-зрели юноши от всички. За да адресираме въпроси, които са въпроси, които не се задават често. И не се задават на родителите в общи линии, защото има срам. Въпросите са деликатни, свързани с сексуалното развитие, сексуалните отношения и какво ли още не. Но един от тия въпроси беше следния. Абе, как да се концентрираме, когато съм на църква или някъде? Все казва, мислите ми отиват на някъде и фръквам, не че са някакви лоши неща,
но не мога да се концентрирам. Не мога да се събера мислите и да бъда тук. И това не е само за църква, ами е за много места. И сега, това като го задавах, викам си, аз какво съм тук, пастир ли съм или съм лукова глава? Ще ме слушате ли? Не мога ли да привлека вашето внимание? Или, значи в мен е причината. Всъщност, причината не е в мен. Жената, която си ми дал, тя е виновна. Нали? Винаги причината е в някой друг. Не. Всъщност проблема е този, че ние в нашето общество имаме този проблем, че искаме да сме вездесъщи и да сме всезнаещи. И сега с технологиите, които имаме, ние по едно и също време може да сме на много места. Ако аз поискам сега скачам в Южна Америка, в Северна Америка, в Китай, в където си поискам. Мога да отида виртуално и да бъда там. Освен това, аз искам да знам всичко. Аз искам да знам какво мислят хората. И влизам във Фейсбук. Защото Фейсбук е всезнаещ. Там мога да разбереш всичко. Или някоя друга социална платформа. Сега тик-ток, тик-так и така нататък. Всякакви форми на социални. И там може да разбереш какво мислят хората. И знаете ли, с какво се срещам? И какво открием в себе си? Ми аз не искам повече да знам какво мислят хората. Защото се ужасих какво мислят хората. Мои приятели, мои близки хора. Като ги видях за какво мислят и си викам, не искам да знам. Ама нали искаш да си вездесъщ, всезнаещ? Ами не искам вече да знам. Защото това ни погубва. Ужасно е да видиш какво мислят хората. Ти го гледаш един, то вътре друго. Болно сърце е. Това е което казва Библията. Сърцето на човека е толкова болно, ужасно болно. И тия платформи дават възможност всичко да се излее, цялата помия да се излее. И някои се усещат, някои се усещат и се смиряваме. Нали? Дали аз се усещам? Дай Боже да се усещам. Аз затова съм си сложил един цип, нищо не пиша, освен някой друг цитат и някоя крилата мисъл, дето от време на време ми се появява в главата. Но, искаме всичко да знаем. Не е добро да знаем всичко. Не може да го понесем това всичко. Не е за нас да знаем. Как Господ го знае? Как може да се концентрира? Ами аз не съм тук, аз съм насякъде. Е, там и тук и там и не може да се събера тук мислите и да бъда на това място. Та, какво да ви кажа? Големият проблем с нас хората е, че не живеем днес, не живеем тук и сега. Ами сме разпиляни и сме разконцентрирани и не може да се насладим на нищо. Дай ни хляба днес. Днес живеем. И си спомням времето, в което нямам ни телефон, ни интернет, ни нищо. Нито знам какво правят моите приятели, ни знам какво прави жена ми, ни знам какво правят децата ми. Не мога да им се обада. И беше ужасно. Не, беше хубаво, защото аз живеех тук, сега, с всичко, което имам и си фокусирам вниманието върху това, което правя и което чета. И мога да го направя така, както трябва. Така че да се научим да живеем днес. Пред нас има задача, която трябва да свършим днес. Днес живеем. И затова е изключително важно да се тренираме и да гледаме по този начин, че живота ни, прехраната ни зависи от Бог и че Той се грижи за нас днес. Това е нещо, което виждаме и в изхода в пустинята. Когато израелтяните ходеха в пустинята, Бог им даде хляб, тази мана. И им каза, всеки ден ще събирате от тая мана. Ако го оставите или съберете повече да застане за другия ден, ще червяса. И те решиха да пробват. Не става, ще червяса. Разчитай днес. Вземи толкова, колкото ти трябва. Събирай за днес. Днес си задоволи нуждите. И това говори също за вяра. Утрешния ден не ви принадлежи. Днес живей, направи това, което на теб ти се отдава. Ама не трябва ли да планирам? Да, трябва да планираме. Трябва да планираме, обаче тия планове много пъти се провалят. И сега с моята жена правим едни планове и почваме да мечтаем. И като почваме да мечтаем и вече главата ни всичко се е свършило и в един момент всичко се проваля. И тя се обръща към мен и ми казва, ти си виновен, защо ме накара сега да мечтая? А как съм те накарал аз да мечтаеш? Ето всичко се провали, подведеме.
няма да мечтаем. Тоест ще мечтаем, но няма да си правим планове, които не са в нашата власт. Не са в нашата. Да, ние ще се подготвим, ще направим това, което зависи от нас. И ако Господ позволи, ще се случи това или онова. И всичко е свързано пак, искам да ви кажа с една проста истина, че ние днес може да сме щастливи. Сега. Не, ако се случи, еди какво си, тогава ще бъда щастлив. И знаете ли, като бях там някъде около 40-те, преди няколко години, Господ ми говори много ясно. Много ясно. И ми каза следното. Ако ти не се научиш да празнуваш и да се наслаждаваш на изпълнението на своите мечти, няма полза от твоите мечти. За какво го мечтаеш, ако ти, като го получиш, не можеш да му се зарадваш? Радвай се на това, което имаш днес. Научи се да си доволен от това, което имаш днес. И тогава ще можеш да се радваш и на това, което си помечтал да се случи и утре. Големият ни проблем е, че не можем да се насладим на мига. А днес, сега, Бог е с нас. Днес ни е дал най-добрите условия да бъдем щастливи и да бъдем доволни и да бъдем благодарни. Така че това е много ключов момент. Да се научим да живеем днес и да сме доволни днес. Не някога да чакаме да сме щастливи. Сега сме щастливи. Сега сме с Бога. Сега имаме всички условия. И друго нещо, което също се бори в мен. Казвам си, Господи, ето тия неща ми пречат да ти служа. Той човек ми пречи. Той човек ми пречи. Тия обстоятелства ми пречи. И Господ ми казва, простичко, никой не може да те спре да ми служиш. Съгласни ли сте? Никой не може да спре да ми служиш, казва Господ. Ти можеш да направиш това, което искам от теб сега. И то е много просто и е много малко. В взаимоотношенията с хората, в труда ти, в Господа, на всичко. Можеш да направиш това, което аз искам от теб сега, в този момент и да изпиташ най-голямото удовлетворение и радост, че си свършил моята воля. И това се случва сега. Защото ако ние не го направим това нещо днес, никога няма да се случи. Това е илюзия. О, някога ще бъда щастлив. Не, днес си щастлив. И това е нещо, което давам като съвет и на младежите, които се женят. Аз като се ожена, ще бъда щастлив. Не. Ако ти не си щастлив днес, нищо няма да те направи щастлив. Ти трябва да си щастлив днес, за да направиш партньора си щастлив. Не да чакаш партньора да те направи щастлив. Защото няма да те направи щастлив. Господ ще те направи щастлив. И тогава ти можеш да направиш партньора си щастлив. Съгласни ли сте? Мога ли да чуя едно амин? Амин. Така че, всякакът се прибереш къщи, приятелю, да направиш щастлив жена си, да направиш щастлив децата си, защото от тебе зависи, понеже щастието ни е в Господа, и като се доближаваме до Него, и когато вършим волята Му, сме най-щастливите хора на земята, днес и сега. И отивайки към края, последното нещо може би, и то не е последно, има още много неща, които сигурно не може да извадиме, че дай ни хляба днес говори за мярка. Точно толкова, колкото ми трябва. Ние живеем в свят, в който прекрачваме всяка мярка. Ние имаме нужда от точно определено количество и от нищо повече. И това говори за дисциплина, за самодисциплина. Яж толкова, колкото ти е необходимо. Аз съм благословен или бях благословен от Господа да имам механизъм в моето тяло, който ми позволяваше, като стигна до едно ниво на хранене, да не мога да приема повече нищо. Това нещо с годините се промени, защото съм озрял определено и Господ ми каза, сега мога да се контролира сам. И големият проблем е, че мога да се контролирам. И имам повече, не знам за вас, аз имам повече, отколкото ми е необходимо. И Господ ми повтаря, необходимо ли ти е това? И големият проблем е, че ние ядем, за да се направим щастливи, за да изпитаме удоволствие. И между другото, един много интересен въпрос на мъжката вечер пак беше така провокирал мислене. И аз зададох
Контравъпрос на младежите. Вие защо ядете? И първият отговор беше ми, за да оцелеем, за да поддържаме живота си, което е вярно, да. И вторият отговор беше ми, защото е приятно, защото е вкусно, сладко е да ядем. И сега, тук ние отиваме, за съжаление, в тая посока, че яденето го превръщаме в култ, в фетиш, в бог. Ние едем, защото ни е приятно да едем. Искаме и още, защото е много приятно. И аз от опит съм го разбрал. Нали се говоря ние, аз, нека да е аз, за вас не знам. Но аз, като ям нещо вкусно и не ми се иска да спра да ям, защото вече нямам този регулатор вътре в мене, и не искам да спра, и стигам до там, че в един момент това, дето съм го изял, ми става толкова отвратително. Край, загубвам всичките от цялото удоволствие и ми се идва да го изхвърля това, което съм ял. Ми става ужасно неприятно. И си казвам, какво направи сега? Защо го направи това нещо? Пак да преядеш. За какво ти е цялата работа? И от мен се иска да имам мярка и да взема толкова, колкото ми е необходимо. И съм си задал и този въпрос. Колко въздух ти е необходимо? Защо Господ е направил този естествен механизъм, ние да вдишваме толкова въздух, колкото ни е необходим? Можеш ли да вземеш една турба въздух за всеки случай да си я носиш? Или да го издишаш всички, за да имам повече време, нали, да не мога да... Не, дишаш толкова, колкото можеш да поемеш. Издишаш, дишаш, издишаш. Освен ако, нали, някой спре да ти казва, дишай, издишай. Тогава спираш. Но там имаме мярка, естествена мярка. Не можеш да поемеш повече. Също и с ежедневния хляб. Храни се с това, което ти е необходимо. И това е с всичко, и с дрехите. Вземи толкова, колкото са ти необходими. Моят гардероб, който е ушким скромен, е пълен с дрехи. За какво са ти тия дрехи, бе? Ами така, да изглеждам различно. Ама харесват повече хората. Си сменям саката. Имаш определена нужда. Научи се да живее според нея. Защото в мярката и в баланса е Божието благословение. И това е нещо много красиво. Много красиво. Ако се научим наистина да виждаме света по този начин. Така че нашето снабдяване зависи от Бога. Господ се грижи за нас и ни дава толкова, колкото ни е необходимо. Имаме всичко необходимо за живота и благочестието. И не трябва да го превръщаме в божество, защото то е фалшиво божество. По никакъв начин не носи наслада, а носи разочарование. Не трябва да живеем в страх. Не трябва да живеем в страх, защото Господ се грижи за нас. Той е поел грижата за теб. Ти се грижи за Неговото дело. И Той ще засипва с благословения, които са ти необходими. Понякога тия благословения може да се парче хляб за днешния ден, но той ще е достатъчен, за да живееш и да имаш благодарно сърце. И Господ винаги го прави по своя необикновен начин, за да ни научи, че не в човешката сила е изхода, а в Неговото действие. И ще изпрати една вдовица да се погрижи за теб. Или по най-необичайния начин да снабди твоите нужди, за да те смири, за да ме смири и да ме научи, че в Неговите ръце е моят живот, а не в моите ръце, не в моята гениалност, не в моята предвидливост. Това не значи да не сме предвидливи. Това не означава да не се погрижим, да имаме един подреден живот, да помислим за децата си, за тяхното образование, да инвестираме в децата си. И това е една друга тема. Но всичко това в контекста на разбирането, че Бог се грижи. Това, който ни държи в ръката си. И живеем днес. С жена ми си говорим пак за моята тъща. И си казваме, ми моята тъща може да ни надживее. Ние не знаем. Можем ние да я надживеем, може тя да ни надживее. Аз не знам какво ще е утре. Но знам, че днес имам в ръцете си възможност да върша това, което е добро, и ще го върша. И ако Господ ми дори още време, ще го изпълня.
ще живея тук и сега и ще се фокусирам на това, което Той ми е дал и нищо друго. И ще се фокусирам на Него и на нищо друго. И ще живея в рамките, в които Той ме е поставил, защото там има благословение, има сигурност, има живот. Така че хлябът наш насъщни, дай го нам днес. Не повече, не по-малко, ти ни го дай, не някой друг, за което ти благодарим. И едно благодарно сърце. И още нещо. Когато знаем, че идва от Него, ще му бъдем благодарни. И щях да ви разкажа още някои случаи. Не знам дали има време, так му мислих да свърша. Две неща. Едното. Преди една седмица се събуждам сутринта, тръгвам да ставам от леглото и стаята пада върху мене. Такъв световъртеж не мога да се изправя. Викам, какво стана, бе? И край, останах си вкъщи. Викам, сега ако тръгна карам кола, ще карам в другото платно. Не мога цяло платното. Не, останах си вкъщи. И освен това една немощ ме нападна и да ви кажа, че света ми стана черен. Си викам, какво става, за какво ми е този живот, ако аз съм в такова състояние? Много ми беше зле и много неприятно. Не ми се яде, нищо не ми се прави. И до обяд това почна да си отива. Предположих, че е обезводняване, защото ми се е случило още един път в моят кратък живот. Почнах да пия здраво, почнах да се размина и до вечерта вече ми нямаше нищо. И знаете ли как се зарадвах? Зарадвах се и му благодарих на Бога, че съм здрав и че мога една коричка хляб да изям. И това всъщност ми напомня, че трябва да сме благодарни за това, което имаме, защото ние не осъзнаваме колко много ни е дал. Това е едното. И второто, свързано пак с това, че живеем днес и сега и може да се наслаждаваме. Сигурно съм ви го разказвал това, но много се изкушавам да ви го разкажа. Пак и с това завършвам. Карам си по това шосе, дето идва от Сърбия и влиза в София. Булевард Европа ли се води още или не? Преди около връзното. Това преди години беше един коптор отстрани, едно гето. Ужасно! Беднотия ни изхлупени къщи, ужасни. И времето отвратително, едно мрачно, тежко време, киша, сняг навалял. И сега не знам, тук ще ме прощава, нали, дали ако циганин, дали е обидна дума, мисля, че не е. Обаче едни циганенца е такива. До една кофа буклуджийска, застанали и се качват на капака на кофата и кофата капак прави така и ги сваля на земята. И те се заливат от смях. И пак се качват на кофата. Такива. Качват се на кофата и те се заливат от смях. Кофа за буклук, две опърпани циганета, а отстрани, разбираш, и едни луксозни коли, и едни опънати физиономии. Чакат на светофара. Нещастни, нещастни. И си викам, какво те ползва тази тенекия лъскава? Явиш другата теникия, какво направи тези две малки дечица, радостни. И си казвам, тук човек трябва да идва и да учи уроци. Да учи уроци. Ние живеем сега, имаме една кофа за буклук и се радваме. Живеем сега, имаме лъскава кола и не се радваме. Защото тук нещо се е сбъркало. Защото имаме претенции, които са ужасни претенции, че нещо ни се полага, че сме повече от другите, че нашите две ръце са го направили, че трябва света да върви така, както на нас ни харесва, а не така, както на Господ му харесва. И това води до едно дълбоко смирение пред Господа, което води до едно дълбоко щастие. Така че всичко това мисля, че е скрито в тази простичка истина. Дай ни днес ежедневния хляб. Ти ни го дай. За което ти благодарим, че ти се грижи за нас. И нашия живот е скрит в Бога. И това носи мир, радост, голямо щастие. Освен това, нали, живота ни е скрит в Бога и ние имаме вечността още сега, не някога. Ние сме преминали от смърт в живот. И сега може да се наслаждаваме и да се радваме. Амин! Е това е. Сега ще ви поканя да се изправим и да се молим и да благодариме на нашия Господ. Боже святи, благодариме ти за това, което ни откриваш за себе си, за Твоето царство, за Твоя механизъм, който е работещ, за Твоята истина, която ни извежда от тъмнината и от робството и от болката, нещастието, объркаността. Моля те, нека
нашият ум да бъде обновен чрез Твоето Слово. Моля Те, нашия ум да мисли по правилния начин, да виждаме Твоя порядък, да виждаме Твоето ръководство и да се наслаждаваме на живота и да зависим от Теб и да уповаваме на Теб и вярата ни да израства и ние да носим надежда, благословение, спасение, Твоето спасение на този свят. В името на Исус Христос се молим. Амин. Само на нашия Господ.